Ден пети. Кажете изречението на английски. Имаме глагола want. В превод искам. Произнасяме want. Пишем с А, want, но произнасяме с О, want. Първото изречение. Аз искам кафе. Казваме I. Започваме с I, защото аз извършвам действието. I want coffee. Аз искам кафе. Второто. Тя иска телефон. Тук извършителят е тя. От той, тя, то. Трето лице. Глаголите при трето лице получават окончание S. И нашият глагол want ще стане wants. Цялото изречение. She wants a phone. Тя иска телефон. Трето. Ние искаме повече време. Започваме изречението с we, защото става дума за нас, ние. И ще кажем we want more time. More time, повече време. Отново, we want more time. Ние искаме повече време. Следващото. Те искат да учат английски. Те извършват действието. Започваме с they. И какво искат? They want to learn English. They want to learn English. Те искат да учат английски. Едно пояснение тук. English пишем с главна буква, защото когато споменаваме езици в изречение, винаги ги пишем с главна буква. Следващото. Аз искам почивка. Казваме I want a break. Break означава почивка, пауза и можем да кажем примерно coffee break, пауза за кафе или кафе пауза. В нашето изречение I want a break. Искам почивка, но можем да кажем I want a coffee break. Искам кафе пауза.